Здравейте и добре дошли на канала Струката Бърснач. Днескашният клип си го мисля от известно време и искам да обърна внимание именно на стипцата. Какво е стипцата? Той е един кристал, много често се рекламира като дел кристал против потение. Стипцата е калиево алуминиев дисулфат. Нали, затваря порите, спира кървенето и просто действа като антисептичен елемент в бръсненето, противовъзпалителен. Защо специално за стипцата или по-скоро за тази стипца? Защото аз поставям името си, не се звучи абсурдно, но искам просто да рекламирам, макар че никой не е плащал. Аз си я харесвам много тази стипца, като може би най-добрата стипца, която може да си вземете. България не се намира лесно, но от чужбина може да се поръча и не е толкова скъпа. В Гърция ги продават по 5 евро, 4 или 80, колко беше, за колко е? 75 грама. Ще покажа, ето имам тук, аз имам резервна. Тази в момента е на 50 ползвани или 60, да не излъжа, някъде там. А тази е чисто нова, неизползвана. Ето може да се види разликата в големината. Ето така, ако се поставят едно до друго. Имайте предвид, че аз мажа доста обилно, смисъл, както аз мажа близо минута и нещо две и постоянно топя във вода. Така че със сигурност при по, така да се кажем, нормално използване, по-малка експлоатация, по-бавно ще се изхъби. Защо именно тази и смятам, че е толкова добра? Защото тази се прави от цял блок стипца. Реже се. Докато повечето други, хубавото е, че имам за пример, повечето други се правят от спластени стружки. И ще видите каква е разликата. Ето това е на там колкото, 50-60 ползвания. Вижда се, че е цяла, гладка и така и ще си остане. Тук имам първата ми стипца, която не изхвърлих и слава богу, че не изхвърлих, защото нямаше да мога да направя сравнението. Пороразо, взел съм я преди 2 години, ползвах я. Тук ще видите и една лоша експлоатация на продукта, защото когато го ползвах, веднага след това не подсушавах стипцата, директно слагах в картончето и естествено, когато не се подсуши стипцата, ето тук вижда се виждат кристали, кристализира се и това я убива много по-бързо. Ето, нали, не знам колко пъти е ползвана, но може би тази, тя е някъде на 50, може би 80, но далеч не е била толкова да бе поддържана. Докато тази с лицяко бръснене се е била подсушавана и слагана в кутийката. Именно ето разликата. Както виждате, стипцата, която е от парчета на слоене, вижте какво става, тя дращи в момента, неприятна е. Тук има дупка реално, ако леко е огъна, ще се счупи. Но няма да го направя, защото не знам, сантиментален спомен, пък да има там някаква зарезервен крайен случай. Но това е разликата, една от основните разлики между тези две стипци. Тези, които са на люспи, залепени и пресовани, и от цял блок. Разликата е прекалено видна. Друго нещо, което аз много харесвам в тази стипца, е фактора, че изсушава далеч по-малко, отколкото тази или други, които съм ползвал. Най-лесно може да се провери, когато ползвах, значи тогава го забелязах най-силно, когато ползвах крем Арко. Арко самият, не крем, сапун Арко. Той изсушава принципно, което няма лошо, такъв си е сапуна, но комбиниран с това, след като посуша лицето, лицето ми се чувстваше като мрамор. Не можех да се усмихвам, не можех да си отворя устата, просто всичко го чувствам изпънато максимално. Един път пробвах и с тази стипца и далеч нямаше същия ефект. Лицето се чувстваше нормално, беше далеч по-приятно. Тук идва въпросът, трябва ли на човек стипца? Отговорът е не. Въпрос на лично предпочитание е, аз харесвам да се дезинфекцира колкото може повече, плюс че това дава отчет и отзив за това как човек се е обръснал. Ако се е обръснал много-много добре,
тя не трябва да се усеща, след като се намокри и намажа на лицето, не би трябвало да се усети нищо по лицето. Съответно, колкото по-силна е болката или щипането, толкова по-лошо е било или недобро е било бръснането. Така че това е по стипцата цялостно и за тази специално стипца 8-ма. Френска, за мен най-добрата, която може да се вземе на пазара. Не е скъпа, в България мисля, че има някъде, но там е скъпа, но принципно не е скъпа, ако може да се намери някъде да се поръча. Ще ви изкара дълго, ще ви сушава по-малко лицето и е много приятна, така гладичка е, хубавичка е, просто наистина си заслужава. Има разлика очевадно и в каква стипца ползвате и аз ще си остана твърд фен на тази стипца и ще я ползвам докато я произвеждат или докато има някой ден мога да се запаса с 50 блокчета да си имам до края на живота. Ето отново и на Прорасо слепените, как изглежда. Ако имате такава слепена, които са почти всички видове, най-накрая ще изглежда така. Най-накрая, това не знам колко бръснеш точно, но по някое време просто ще стане груба и няма да мога да се ползва като хората, докато тази никакъв проблем, дори след 50-60 бръснене. И така, благодаря на тия, които са гледали. Не знам кога пак ще направя някакъв клип с бръснене, в момента трябва да се изнасям, търся квартири и така нататък, сложно е. Така че е междинен период, но в момента в който се установа някъде ще има клип с бръснене, а пък може и някъде навън с колата да спре и си направя бръснене навън. Никой не знае. И така, благодаря за тия, които са гледали отново, желая ви всичко добро и не карайте пили. Ап!